Знаете ли, че маслото от шипка има многобройни ползи за тялото, но също така може да бъде идеално базово масло? Балевски и Киров имат нова серия шипкови масла, комбинирани с различни етерични масла, което още повече разширява тяхната употреба и полезно действие. Днес ще ви покажа 3 от маслата, които са неразделна част от ежедневната ми рутина. Маслото от вечерена иглика спомага за укрепване на естествената бариера на кожата. Предпазва я от алергии, бактерии и гъбички. Маслото от римска лайка има противовъзпалителни, антибактериални и антимикробни свойства. Действа успокояващо и заздравяващо. Маслото от чайно дърво има много приложения в козметиката. И не само там. То действа лечебно и е отлично решение за редица проблеми, свързани с кожата и ногтите. Ароматерапията е неизменна част от маслата на Балевски и Киров. Всяко от тях има многобройни ползи за тялото и ума. А благодарение на това, че са в комбинация с шипково масло, ги прави много по-удобни и достъпни за употреба.